Здравейте хора, днес ще ви кажа втора част на колекцията ми от книги. Така, да започнем. Първата е Мечопу, втората е Приказки, третата е Том Сойер, книга за джунглата, Пипи дългото чорапче, приказки пак, Тайната градина, този Макси Мориц, Ян Бибиян, пак приказки, Белия за бдивото зове, Вълшебникът страната на 8 малки жени. Тук Емил детективите Емил и тримата близнаци. Това са български народни приказки пак. Тук е Черната стрела, Доктор Джекил и Господин Дин Хайт. И така има пътешествията около света за 70 дни. Така, тук имам Алиса, Винето първи том, на Акун, това е богове, просто ще я сваля тази книга. Това е богове, тани и герои. И тук пак имам приказки от 1001 нощ. Така, тук може да се вижда по-тъмно, защото това пречи. Тук имам Троянската война, пак някаква на Акун тъпа. Лили. Тук това е човекът амфибия. Това е Хитър Петър и Настрадин Ходжа, тримата глупаци. Това е Мюнхаузен. Това тук е Басерклик. Някаква книга там. Това е тук трима души в една лодка. Това е Анните приказки и Анните приказчици. Това е Робинзон Крузо. Тук това е Робин Худ. Това е капитан Блъд. Дневникът на капитан Блъд. Капитан Немо. И тук пак някакви приказки. Виното том 2. И да, ето тук пак имам Ким, Съкровищницата, Без дом и Стастинели. Тук имам други книги, най-хубавите басни, Войната на тарлежите, Вашко да грам от село Рупча. И тук и тази, разбира се, Херкулес, книга 2. И това бе всичко от мен. Надявам се видеото да ви е харесало. И да. Ой, почти ще я забравя. Дайте палец нагоре, абонирайте се за канала ми. Споделите това видео.